Essential phrases in Bulgarian with Dimi. Part 2. Accommodation. Hotel. Hotel. Наемам. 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 Book. Наемам. Стая. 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 Room. Наемам. Стая. Наемам. Стая. Имате ли? Имате ли? Do you have? Имате ли? Двойна стая. Двойна стая. Double room. Двойна стая. Двойна стая. Double room. Двойна стая. Единична стая. Единична стая. Single room. Единична стая. Двойна стая. Единична стая. С, без. С, без. With, without. С, без. Баня. Баня. Bathroom. Баня. Тераса. Тераса. Балкани. Тераса. Баня. Тераса. Климатик. Климатик. Air conditioner. Климатик. Топла вода. Топла вода. Hot water. Топла вода. Вода. Water. Вода. Топла вода. Hot water. Климатик. Топла вода. Изглед към морето. Изглед към морето. Sea view. Изглед към морето. Изглед към морето. Бих искал да резервирам. Бих искал да резервирам. I'd like to reserve. Бих искал да резервирам. Колко нощи? Колко нощи? How many nights? Колко нощи? За една нощ. За една нощ. For one night. За една нощ. За една седмица. За една седмица. For one week. За една седмица. За една седмица. За една нощ. За една седмица. За една нощ. Вашето име, моля? Вашето име, моля? Your name, please. Вашето име, моля? Име. Name. Име. Вашето име, моля? Your name, please. Моля, please. Моля. Паспорт. Паспорт. Хотел. Наемам. Стая. Двойна стая. Единична стая. Баня. Тераса. Климатик. Топла вода. С, без. Изглед към морето. Колко нощи? За една нощ. За една седмица.
Вашето име, моля? Паспорт. Чао. Бай. Чао. До скоро. See you soon. До скоро. Чао. That was Essential Phrases in Bulgarian with Dimi, Part 2, Accommodation. Hope it has been useful to you. If you have any questions, I will be glad to answer. More you can find at beggarlearning.hit.bg. The link is in the description. Have a nice day and all the very best to you from Bulgaria, Dimi.